Всичко започна, когато госпожата в математика влезе и каза: в събота в Испанската гимназия от 9 часа ще има школа по математическа лингвистика. И всички бяхме шашнати какво е това лингвистика, пък математическа. Математическата лингвистика е дял от лингвистиката, който разглежда езиците, които се говорят, така наречените естествени езици, и се опитва техните явления и техните правила да ги систематизира и да ги изобрази в по-ясни рамки, по-лесни методи и по-прости правила, често близки до математиката. И затова така се нарича, но реално математика, по-сложна от събиране или най-много изваждане, няма. Има хора, които се занимават с полева лингвистика, т.е. изследват някакви езици, които се говорят от много малко хора, които в момента умират. И хората ходят на съответното място, където се говори този език и се опитват да запишат основните, примерно, граматически особености и да го съхранят по някакъв начин. Но лингвистиката има много други приложения, като на мен, примерно, ми е интересна компютърната лингвистика, която включва и доста програмиране и има доста модерни приложения, като например машинен превод или търсачки и подобни неща, които мисля, че всички сме ползвали. Международната олимпиада по лингвистика е основана в България през 2003 година. Това не е единствената олимпиада, която започва от нашата страна. Това е обаче последната и най-новата. От началото беше много трудно. Участваха едва 7 държави. В момента са около 30 от всичките населени континенти. Има участници и смятам, че сме поставили началото на нещо много добро, защото това е най-бързо развиващата се олимпиада, ученическа олимпиада в момента. Това е задача на езика суахили и тук са ни дадени 6 думи на този език и българските преводи, като те са дадени в разбъркан ред. И нашата задача е да свържем думите на суахили с българските им думи. Започваме от Мгени, който забелязваме, че е голяма река, тъй като думата река не се среща никъде другаде. И също се отнася и за Гени, който ни дава възможност да предположим, че представката М означава голям. По същия начин откриваме, че великан е Мту, защото великан е голям човек, т.е. Мту е великан. След това се сещаме, че имаме и думата човек, т.е. G2 е човек, който означава, че G е представка за обикновени съществителни, т.е. нормален размер. Може би от една страна е трудно, ама по-скоро човек трябва да е съгласен, че това е забавно и весело, защото то е. И ако на човек не му харесва, то няма смисъл да го прави. Като си мисля, че е весело и сме тук да правим забавни задачки, ми е по-лесно и така мисля, че така трябва да настроим всеки.